следващия сезон на шоуто като две капки вода. Зрителите на Нова телевизия избраха нашия победител Вениамин! Силни аплодисменти на човека. Михаела, на първо място. Второ място. Михаела. Аплодисменти за Михаела Филева, която остана на второ място. Мише, Мише, ще се прегръщи после, Мише. Закарай колата после. Да, естествено. Мише, кажи две думи, как се чувстваш? Аз съм много щастлива и страшно много се гордея с Вениамин, няма да ви лъжа. Аплодисменти за Михаела. А сега да чуем нашия пътел Вениамин.